Дидо, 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 дидо! Браво! Дидо, си знам една тайна. Ти буквално сега връхлетяз в студиото. Какво прави? Игра на Witcher или какво? Не, не съм играл на Witcher, въпреки че пускам брада в подготовка за Witcher. Иначе, не, попаднах в трафик. Изобщо ужас. Трафик ме кеф шапката ти, между другото. Имаш една така супер счупен и беше на гости. Страхотен режисьор. Ендо беше тук. Играхме на Mortal Kombat 10. Супер счупен. Да, да, супер счупен. Много голям български режисьор. След после ще ти разкажа за него. Добре, добре. Ще трябва. Ти така се появяваш днеска с един бомбастичен материал. Много бомбастични материали всъщност. Топ 10, не ли? Този топ 10, между другото, е по твоя идея. Ти, нали, имаше една идея за нещо наречено Big Boss, което да бъде обаче рубрик. За големи, гигантски такива босове, които много-много са ни ядосвали в някакви игри. Да. И в крайна сметка реших, че чак на рубрика може би няма и да стане, но можем да изпляскаме поне една готина класация с тези, които са най-големите. Не знаеш как постепенно така започнаха да растат като размер босовете в игрите. Да, и в крайна сметка сега сме ги подредили точно по размера, като последния е висок 7 км. От коя игра? За кой бос говориш? Няма да ти кажа, че няма да е интересно. За кой бос говориш, бе? Ще видиш, ще видиш. Как 7 км, бе, Бен? Айде, гледай. 7 км бос! Гледайте и вижте. Масова практика, още от тъмните времена на игрите с жетони, е в края на повечето, ако не и на всяко от нивата, да има голяма битка с малко или много по-силен враг, наричан шефче или с пра-старата българска дума бос. Та, босовете с годините претърпяха доста промени. От просто една идея малко по-държащи на бойгадове, те се превърнаха в коварни врагове, чието успешно побеждаване изисква ум, рефлекси и чат-пат някоя хитринка. Освен това пораснаха, буквално. В тази класация, която всъщност не е подредена по това колко мощен е боса, а по размерите му, разглежда именно някои от най-култовите шефчета от последните 20-ти на години. Готови ли сте? Да започваме! Tyrant, Resident Evil. Тиранинът е биологично оръжие, продукт на внимателно обгрижване от страна на главния лош в Resident Evil поредицата Алберт Уескър. Този изрод, те всъщност са два, но нека ги разглеждаме като един, е доста масивен в сравнение с Крис и особено с Джил, атакува всяка остра и смъртоносна лапа и единственото положително в цялата работа е, че е доста бавен. Освен това, смъртта на втория тиранин се е превърнала в култов момент за феновете, базука в муцуната и от тогава насам хорър игрите никога вече не са същите. Nihilant, Half-Life. Нищожеството, както бихме превели художествено името на това голямо бебе, е последния бос в Half-Life. В неговата отваряща се постоянно глава се намира главния портал, през който извънземните от планетата Зен навлизат в нашето измерение. И естествено, нашата работа е да го обесилим и да унищожим въпросния портал. Аз лично предпочитам класическия метод – базухата, но съм виждал и хора, които могат да постигнат победа само с помощта на верния железен лост. Култова битка, култов бос. Dark Side, Kingdom Hearts. Висок, колкото триетажна къща, Darkseid е нещо като постоянното зло присъствие в Kingdom Hearts игрите. Негова пипалеста милост тормози Сора и компания отново и отново. И като типичен Disney злодей е някак миловиден. Дупката с форма на сърце в гърдите му обаче иде да покаже, че далеч не е за подценяване. Той е лидер на безсърдечните все пак и всяка среща с жълтоокия гигант се помни дълго след това. Крайт, Метроид. Маничко над 16 метра, Крайт е един от по-добрите босове в оригиналния Метроид. А и не само. Първият сблъсък с този, заемаш цели два екрана лошковец, предизвиква страхопочитание и див ужас у играча. Как да му се не види, се убива нещо толкова голямо. Всъщност много просто. С изстрелване на ракети в почти постоянно отворената му паст. Така е. Който не може да се държи устата затворена, яде експлозиви и се пръска на парчета. Metal Gear Ray, Metal Gear Solid 4. Тук лесно можех да сложа и оригиналния Metal Gear Rex, който е скоро до същите размери, 21 метра височина. Обаче има нещо невероятно култово в тази битка, а и в целия акт преди нея. Завръщането на Solid Snake там, откъдето започва конфликта му с брата му близнак Liquid, преминаването през декорите от цялата първа игра за половин час и накрая поемането на контрола над най-опасния бос от нея с цел унищожението на този от втората игра, при това на фона на епична музика и валящ сняг, храна за душата и страхотен фенсервис. Левиатан, Dead Space. Има-няма, 25 метра висок и само вселената знае колко точно голям на дължина, този прекрасен некроморфен червей заема една цяла зала от кораба Ишимура, в която не просто е израснал. Той се е хранил с провизиите и труповете на обитателите на станцията. И въпреки, че победата над него се постига безбожно лесно, веднъж щом намерите слабите му точки, няма нищо по-стряскащо от първата среща с този връх на некроморфската пирамида. Тръпки ме побиха.
Necrogiant, Painkiller. Грубо 30-метровият изрод е първия голям бос, който срещаме в Painkiller. И самата гледка как се извисява над нас и столовището си закрива самото слънце е достатъчна, за да му се изкефим. Докато не видях този франкенштейноподобен мушморок, не се бях чувствал нищожен във видеоигра. Единственото лошо е, че битката с него се изчерпва с обичайното за подобни ситуации в Painkiller. Бум-бум-бум и айде, продължаваме нататък. Подобен масивен колос заслужава повече. Deathwing, World of Warcraft. Главният злодей в експанжена катаклизъм на World of Warcraft е драконът от обложката. Неговото име е Deathwing и само за да ви стане ясно колко е мощен, ще ви кажа, че той сменя напълно облика на целия континент Азерот. Само защото така му е штукнал. Добре, да е малко по-сложно, ама не е това целта на материала. Бос битката се провежда в група от поне 25 души на висок левел, които първо свалят отделни части от люспестата му броня, а в последствие се изправят срещу неговата ултимейт форма, която на всичкото отгоре получава помощ от древните драконови аспекти. Епично и много, много красиво. Phalanx, Shadow of the Colossus. Нито една подобна класация не може да мине без 180 метровия Phalanx. Макар че всички босове в Shadow of the Colossus са гигантски и впечатляват с размерите си, в щастливия номер 13 има нещо специално. Той дори не обръща внимание на Ландър. Не се опитва да отвърне на ударите му, но самият процес по издебване на точния момент за покатерване върху него и борбата да се задържите отгоре в опита да забиете трите печата в перките на гърба му са култови. По-веселото е, че по всяко време Phalanx може да реши, че е добра идея да се погмурка в пустинния пясък. Битка с легендарни пропорции, която ще ви държи влага много дълго време. Кронос, God of War 3. Как ви звучи 7 км височина? Бащата на титаните, които от своя страна са родители на гръцките богове, които също са гигантски, е не просто голям бос. Той е най-големият изобщо. Самата идея, че микроб като Крейтос успява да го повали след като дори самият Зевс не успява, е абсурдна. И все пак, нивото, което тази битка представлява, е едно от най-култовите моменти в цялата поредица. Искате да знаете как става магията ли? Понеже Кронос, също като в митовете, е абсолютен тапанар и не дъвче това, което поглъща, духът на Спарта се озовава в търбуха му и започва да го разфасова отвътре, като си проправя път до сивото вещество на Титана и в крайна сметка излиза победител. Култово, кърваво, трудно и изпълнено с напрежение. Това беше нашата весела класация за гиганти, които падат мъртви от ръцете на джуджета. Някъде в този материал може би има басня и поука от нея, ама не ми се занимава да я търся. И тъй, след това изпълнено с епични моменти видео, Next TV продължава.